Боже, пак стана време за училище. Ох, едвам ходя. Трябва да учим да събуждаме тая. Преди това учим да си направя сутрешната рутина, учим да сера. И чак на 20 годишна възраст се разбира, защото вече се стига до като иска да се ожени. Чакай бе да се наглася хубаво. И всички си са в шок, което е много интересно, защото... Добре, готова съм. Разсъних се малко. Сега е време да отидем да закусим, да вземем нещо да ядем. Добро утро, гранушке. Ти ли си, ма? Добре, тъкмо ма уби малко да се разсъня. Сега пак ще събуда след дълго спане, понеже ти ме удари. Да, така е. Ох, време си е и без това, хора, за училище. Трябва да ставам. Откъде се чува тая музика? Гранушки, ти къде си? Гранушки, ти ли пусна тая чалга? Ти ли я пусна? Кажи ми, ти ли я пусна? Гранушки, искам да изключиш тая музика, че вече направо ми писна. Не обичам чалга. Готово. Най-накрая, време е да тръгвам за училище. Ето ми ги нещата за училище. И сега не мога да излезна. Ще ми отвориш ли вратата, ако обичаш? Защото ще закъснея и ще ми пишат поредното отсъствие, гранушке. Ако обичаш, престани да ме гониш така.